единственият генерал в политиката, за който аз работя, добре знае кога е време за мъже и кога е време за жени. И до сега решенията му са показали, че мъдростта при него е по-важна от грубата демонстрация на сила. За нас влизането в президентската институция в днешно време като влизане в най-голямата партийна централа в страната. 11 са служебните правителства в прехода, 7 от които са ваши, и това са последните 9 години. Смисъла на това правителство доведе до това, че днес България е член на Шенген, член на еврозоната, това, че събрахме повече от 8 милиарда допълнителни приходи, което не може да бъде отречено, че и в следствие на борбата с контрабандата и с измамите в митниците и в ДДС, благодарение на усилията, които положи това правителство, падна мониторинговия механизъм на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа и съответно имаме и 4 милиарда в държавния бюджет по плана за възстановяване и устойчивост, и това са политически резултати, които трябва да бъдат отчитани, защото в политиката очевидно шоуто и маркетинга са така на сериозна почет в последните години, но в крайна сметка политиката е за тези конкретни резултати. Ние помолихме за отсрочка от 20 дни, в които да можем да приемем бюджета, който вече беше съгласуван и с работодатели, и с синдикати. И помолихме за това да имаме този прозорец от време, в който да преведем страната през изпитанията, които ни предстоят. За съжаление обаче, политическите лидери, които се опитаха да яхнат протеста, да го превърнат в концерт, за съжаление и вие самия призовахте по-скоро за оставка и за избори, отколкото за това да получим този прозорец, да изпълним нашия политически ангажимент, и ние се вслушахме в тези гласове. Така че отговора на вашите въпроси, които вие поставяте, е следният. Ние днес още, докато сме заедно с вас, в момента Министерски съвет разглежда удължителен бюджет, така че вероятно в следващите часове удължителен бюджет ще бъде внесен и съответно ще направим необходимото той да бъде разглеждан в комисии и в пленарна зала. За съжаление, тук вече обаче отговорът на въпросът на синдикатите и на работодателите трябва да остане в опозицията и тук в президентството, защо не се приема бюджета, а се държи на това да има непременно удължителен бюджет, защото всички ни призовавате за удължителен бюджет. И ние няма да участваме в съставяне на друг кабинет в рамките на 51-то Народно събрание. Нашето становище е, че очевидно има нужда от рестарт на публичното доверие. Държа да кажа, че ние сме тези, които подадохме оставка, в рамките на пленарна зала, както всички видяхте, опозицията в лицето на Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане, Меч и Величие и АПС не успяха да съберат 5 политически партии в парламента, не успяха да съберат 121 гласа, за да свалят това правителство. Това правителство само подаде оставка. Призоваваме за това да определите дата за избори. И предвид факта, че вие създавате често политически проекти, призоваваме ви вие също да участвате в предстоящите избори. Уважаема госпожо Сачева, добре дошла в президентската институция. Благодаря ви все пак, че дойдохте да отсрамите и мъжете в вашата партия. И нерядко историята показала, че в критични моменти мъжете се крият зад жени, така че ви прави чест. Водената от вас коалиция, трябва да признаем, прояви мъдрост и подаде оставка в резултат на мащабните протести, обхванали цялата страна. От вас сега обаче се очаква да проявите и отговорност, воденото от вашата партия правителство, да продължи да изпълнява в пълен обем своите конституционни задължения. Българските граждани очакват стабилност и отговорност в управлението, независимо кое е то, особено по отношение на бюджета за 2020 година и въвеждането на еврото в една сложна обстановка, в която се намира страната ни.
Вие чувате вече от всякъде и гласове с надеждата да се подобрят условията за честни и прозрачни избори. И в тази връзка бихме желали да чуем и вашето отношение по въпроси, касаещи възможността за нова управленска конфигурация в рамките на 51-то Народно събрание. Или всъщност вие вече сте взели устойчив курс към предсрочни избори. Дали смятате да инициирате или да подкрепите промени в Изборния кодекс, които да гарантират по-голяма прозрачност и честност в изборите в светлината на констатираното и от Конституционният съд, а именно редица организационни и процедурни проблеми, проявени в последните парламентарни избори. И окончателно ли се отказахте да предвижите внесени от вас коригиран бюджет и отиваме ли вече към удължителен закон за 2026 година? Така че заповядайте. Благодаря ви, господин президент. Нека първо да отговоря на вашето предизвикателство. Единственият генерал в политиката, за който аз работя, добре знае кога е време за мъже и кога е време за жени. И до сега решенията му са показали, че мъдростта при него е по-важна от грубата демонстрация на сила. С това встъпление първо ви благодаря за това, че ни поканихте на консултации. Аз изпълнявам нашето конституционно задължение и с уважение към институцията дойдохме днес, за да кажем позицията на ГЕРБ-СДС, макар да призная, че за нас влизането в президентската институция в днешно време е като влизане в най-голямата партийна централа в страната. Не знам дали вие сте правили проучване, но 11 са служебните правителства в прехода, 7 от които са ваши. И това са последните 9 години. Това трудно би могло да бъде символ на единство за нацията. По-скоро говори за работа в посока на тежко разделение, което сами виждаме, че убива доверието в обществото и води до това хората да са разочаровани от институциите изобщо, а не просто от едно или друго правителство. Ние бяхме водени именно от от това наше разбиране, че тази серия от избори, тази политическа криза трябва да спре и затова седнахме на масата с традиционни наши опоненти, като например Българската социалистическа партия, с която никога не сме крили, че имаме различия. Седнахме заедно с Има такъв народ, с които също имаме различия по определени позиции, но нашето решение беше да спрем тази спирала от избори и да дадем глътка стабилност както на държавата, така и на институциите, на администрацията в нея. Затова ще ми позволите съвсем накратко само да кажа, че смисъла на това правителство доведе до това, че днес България е член на Шенген, член на еврозоната, това, че събрахме повече от 8 милиарда допълнителни приходи, което не може да бъде отречено, че и в следствие на борбата с контрабандата и с измамите в митниците и в ДДС, благодарение на усилията, които положи това правителство, падна мониторинговия механизъм на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа и съответно имаме и 4 милиарда в държавния бюджет по плана за възстановяване и устойчивост и това са политически резултати, които трябва да бъдат отчитани, защото в политиката очевидно шоуто и маркетинга са така на сериозна почет в последните години, но в крайна сметка политиката е за тези конкретни резултати. Ние помолихме за отсрочка от 20 дни, в които да можем да приемем бюджета, който вече беше съгласуван и с работодатели и с синдикати. И помолихме за това да имаме този прозорец от време, в който да преведем страната през изпитанията, които ни предстоят. За съжаление обаче, политическите лидери, които се опитаха да яхнат протеста, да го превърнат в концерт, за съжаление и вие самия призовахте по-скоро за оставка и за избори, отколкото за това да получим този прозорец, да изпълним нашия политически ангажимент и ние се вслушахме в тези гласове. Така че
нашето поведение беше ясно. Ние отчитаме нашите грешки, особено по отношение на първоначалният вариант на бюджета, който действително страдаше от тези комуникационни дефицити с синдикати и работодатели. Но останахме с впечатление, че дори и вие самия във вашите публични изявления призовахте за това да има по-скоро избори, отколкото да продължи да управлява правителството и да дори с известен коректив. Така че отговора на вашите въпроси, които вие поставяте, е следният. Ние днес още, докато сме заедно с вас, в момента Министерски съвет разглежда удължителен бюджет, така че вероятно в следващите часове удължителен бюджет ще бъде внесен и съответно ще направим необходимото той да бъде разглеждан в комисии и в пленарна зала. За съжаление, тук вече обаче отговорът на въпросът на синдикатите и на работодателите трябва да остане в опозицията и тук в президентството, защо не се приема бюджета, а се държи на това да има непременно удължителен бюджет, защото всички ни призовавате за удължителен бюджет. И ние няма да участваме в съставяне на друг кабинет в рамките на 51-то Народно събрание. Нашето становище е, че очевидно има нужда от рестарт на публичното доверие. Държа да кажа, че ние сме тези, които подадохме оставка, а в рамките на пленарна зала, както всички видяхте, опозицията в лицето на Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане, Меч и Величие и АПС не успяха да съберат 5 политически партии в парламента, не успяха да съберат 121 гласа, за да свалят това правителство. Това правителство само подаде оставка, носеше с чест отговорността до тук. Ясно е, че да постигнем тези резултати сме направили съответните компромиси, но считаме, че от тук нататък други са тези, чиято е отговорността за това какво е бъдещето на България. Призоваваме за това да определите дата за избори и предвид факта, че вие създавате често политически проекти, призоваваме ви вие също да участвате в предстоящите избори. Благодаря за поканата. Първо, факта, че имам много служебни правителства в моят мандат, не се дължи на президентската институция, а на неспособността на политическите партии, явили се на избори, да сформират правителство или да задържат властта. Така че аз не съм изгарял никакво от желание да формирам служебни правителства. Знаете колко е тежка тази задача. По отношение на Шенген и еврозоната, да, но трябва да е ясно, че успехът винаги има много бащи. Това са достижения не на едно правителство и вие го разбирате прекрасно. Това са достижения постигнати и с лишения на българите в продължение на много години. За тях са работили и много правителства. За бюджета аз никога не съм казал, че трябва да има удължен бюджет с удължителен закон. Но искам още веднъж да напомня, че съгласно Конституцията сегашното правителство е длъжно да изпълнява своите задължения в абсолютно пълен обем, докато се смени от служебно правителство. Що се отнася до мой политически проект, както виждате, аз не говоря за такъв. Но от години непрекъснато се говори и ми се внушава. И що се касае, да се върна малко назад и за управлението, аз мисля, че наред с успехите вие сте си извадили поуки и най-вече да търсите отговор защо на практика падна правителството. А това е един закономерен финал на един управленски модел. Не искам тук да казвам какви са му слабостите. Те бяха комуникирани и на самия протест. И то масово и не само в София. Отказа също да се чуе гласът на хората, бързите решения за влизане в еврозоната при липса на мерки за овладяване на цените. Видяхме, че това е факт. С ръста на цените доведе и до тази абдикация. Аз искам все пак да благодаря на достойните хора в администрацията,
които ще трябва да довършат този процес след абдикацията на правителството в лицето на сегашното управление. Но по отношение на мой политически проект, аз мисля, че не е мястото тук за дебати има ли го, няма ли го и да обсъждаме дали котката е жива или умряла. Говоря за котката на Шрёдингер. Вашият колега Томислав Дончев е експерт точно в тази област. Но предлагам ви наистина да не допускаме тези консултации по конституционната процедура да се превръщат в предизборна кампания. Съгласна съм с вас, господин президент, че да търсиш черна котка в тъмна стая, особено когато в стаята няма котка, е трудна задача, но не съм аз тази, нито пък политическа партия ГЕРБ, които непрекъснато поставят под съмнение парламентарната демокрация. Аз бих ви припомнила, че още когато встъпихте в длъжност в първия ви мандат в 44-тото Народно събрание, аз бях там в тази зала, когато вие излязохте, направихте вашата реч, погледнахте ни и казахте, имате само още една седмица. И от тогава до сега предизвикателствата между президента и между парламента сякаш не спират. И може би наистина е време да обърнем внимание на това, защото непрекъснато се спекулира с това какво казват хората, но аз не мисля, че хората казват, че трябват още юмруци, че трябват още шамари, че трябва още разделение, а просто казват, че ние трябва да работиме заедно и мисля, че именно факта, че през последните години хората не дават на нито една политическа партия пълно мнозинство, говори много ясно, че политиците трябва да се научат да работят в сътрудничество. Ние, разбира се, ще изпълняваме нашите ангажименти, такива каквито ги е определила Конституцията и закона. Както ви казах и ви информирах, ще внесем удължителен бюджет. Ще направим всичко необходимо да направим плавен преход за влизането в еврозоната и ще продължим да изпълняваме нашите ангажименти. По отношение на цените, позволете да ви обърна внимание, че всичко, което трябва да бъде направено от страна на правителството и на институциите, то е в ход и върви, както и по отношение на ангажиментите, които са поети от страна на министър-председателя с приета вече оставка Росен Желязков, така и по отношение на Комисията за защита на конкуренцията, Комисията за защита на потребителите. Разбира се, има и пазарни механизми, върху които държавата няма възможност да има този тип въздействие, който може би една авторитарна държава би си представила. Но не на последно място, един основен фактор за цените също така е политическия хаос и политическата криза. И ако някой е целял да има такава политическа криза или политически хаос, който да определя ценовите нива в една или друга посока, то със сигурност не е било парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Ние се отнасяме изключително отговорно към нашите ангажименти, свързани с еврозоната и с пълната европейска интеграция. Най-малкото, защото на почти всички представители в нашата парламентарна група биографията им десетилетия наред вече е свързана с европейската интеграция. В този смисъл ние не си присвояваме някакви успехи, а съзнателно и съвестно десетилетия наред сме работили за тях. Това внушение, което направихте, че аз някак се стоя срещу парламентаризма, не е състоятелно. Радвам се, че сте били в залата по време на моята клетва от първия мандат и сте чули по време на клетвата и моята реч подмятанията, виканията, тропанията, няма да казвам с какви думи, когато президента за първи път стъпва и произнася своята реч. Така че моята реакция е била напълно на място. Защото не виждах срещу себе си един цивилизован европейски парламент. Няма да давам епитет на това, което виждах срещу себе си и реакцията на хората в залата. Така че напълно закономерна беше моята реакция. И тя отразяваше истината. Наистина парламентът предстояше да бъде разпуснат след седмица. Що се отнася до другите
вашите хипотези за разделението. Разделението не идва от тази сграда. Разделението идва от партиите. Разделението идва от модела на управление, който, сега ще кажа едно клише, на практика не работи за хората. Работи, и това през годините се видя, за тяснопартийни интереси, работи за интересите на ограничен брой личности, които всеки ден декламират, че работят за хората, но всъщност управлението работи за тях. И тук именно катастрофира това управление, защото то показа, че има един нерегламентиран контрол върху институциите, който няма нищо общо с иерархията на едно демократично европейско управление. Управление, когато абдикира от европейските ценности, когато абдикира от принципите на доброто управление, нормално е да се случи това, което стана. А именно катастрофална загуба на доверие и изчерпан морален кредит на обществото. Но пак ви казвам, аз не искам тези консултации да ги превръщаме в предизборна кампания, както виждам, тя вече започна, но наистина ще се радвам, а и то е необходимо, още веднъж го казвам, това управление да изпълнява в пълен обем своите функции до смяната му със служебен кабинет, защото вие имахте амбицията да управлявате, с тази амбиция съставихте този кабинет и той трябва да работи до край. Що се отнася за цените, това е дълга тема, но когато помня много ясно, през май предложих този референдум за готовността, не срещу еврото, както се тълкува непрекъснато, а за готовността да влезем в еврозоната през 2026 година, аз казах, трябват спешни мерки, така че да не растат цените, защото имахме модела на Хърватия. Цените растат моментално, още дори преди излизането на конвергентния доклад, в националната валута. Така че когато достигне момента по нова година да се влиза в еврото, да няма срамни ситуации, как изведнъж по 2 се умножава всичко или по 1,5. Тогава отговорът към мен беше от страна на правителството. Ние няма да допуснем да се повишат цените след влизане в еврозоната. И аз пак се връщах и казвах, не. Цените трябва да има политика за тяхното владяване преди въвеждането на еврото. Пак получих отговор и то институционален. Ние ще направим всичко възможно, няма да допуснем да се повишават цените след въвеждане на еврото. Едва след време започна да се говори, че трябва да има политика, която все пак да предотвратява необузданият растеж на цените и особено на услугите, не само на стоките. Но някъде мисля, че на 8 октомври най-сетне се прие един такъв закон, но нещата вече бяха стигнали до своят нормален ход, както стана и в други държави. Така че тук има много да говорим по тази тема, но не е предмет на тези консултации. Още веднъж да се върна. Благодаря за това, което заявихте, че вие наистина ще направите това, което сте решили за бюджета и че наистина вашата цел е предсрочни парламентарни избори. Само не чух, ако имате някакво виждане по въпроса за промени в изборния кодекс. Налагат ли се такива според вас, за да има по-голямо доверие в изборите? Искам само да ви коригирам. Ние нямаме за цел предсрочни избори. Тази цел беше друга цел на други квазиполитически субекти, а и политически субекти. В това число беше и ваш призив. Но ние ще носим нашата отговорност и наистина ще оставим предизборните дебати за предизборната кампания. Що се отнася до изборния кодекс, има много идеи на различни политически партии. Трудно би могъл да бъде намерен консенсус по въпросите, свързани с изборния кодекс. Това не значи, че тези теми няма да бъдат обсъждани в Народното събрание и Народното събрание ще реши, ако се събере съответното мнозинство по тези въпроси, промени в изборния кодекс винаги са на масата. Друг е въпросът доколко е удачно всеки път промените в изборния кодекс да бъдат непосредствено преди изборите и доколко е възможно част от добрите идеи, които са сложени на масата, да бъдат реализирани в рамките на предстояща предизборна кампания толкова бързо.
Всичко зависи, разбира се, и от вашето решение, кога ще насрочите тези избори. Затова са и тези консултации. Благодаря на медии.